В момента е към 7:30 сутринта в събота. Това е третия път, който се опитвам да направя този клип, защото всеки път, като се опитвам да го направя, кучето ми решава, че или време да си върши работата и нещо друго. Тук се разхождам до... Това са едни къщички. Къщички не са много малки къщички, но точно до нашата къща. Ние ги наричаме милионерските къщи, защото всичките са малко така по-големичко от нашата. Но ето тук има един пич, който между другото има страхотни коли. Вътре не могат да му се видят другите, но има едно Ферари и едно друго Порше ли беше, какво беше? Имаше нещо друго. Какво да ви разправям? Днес е събота. Един много приятен слънчев ден. Го виждате слънцето. В Калифорния. И аз с Луси отиваме на една малка разходка преди да се качим в колата. Да отиваме към Монтерей. Монтерей е едно малко градче на морето, на океана. С един много приятен, един от най-големите и най-интересните аквариуми в света. Даже имаше на времето няколко пъти вече Great White Shark, значи така голяма бяла акула в него. Тук нещо не мога да се види много, защото слънцето е много здраво. Пече. То не пече още, да? И сега отивам обратно вкъщи, след като го разходих това манечкия. Качвам се в колата, взимам си кафето и продължавам към Монтерей. Дъщеря ми днеска там ще има интересно такова, ще сходи да се вмурка в точно... То е организирано фактически от същите хора, които имат... Come on, buddy. Които имат аквариума. Това ще бъде малко интересно. Взел съм камери, ще снимам. Там има много интересни различни видове риби, jellyfish. Какво се казва jellyfish? Не ме сета. Няма че мога да видите тук улицата, по която някой пъти вече съм карал и съм ви показал, но сега без коли е много тихичка и е много приятна за разхождане. И тук може да се разхожда един човек чак горе до Тилдън парк, се казва. И от Тилдън парк е един невероятно голям парк, който не знам, това е 20 мили майче дълъг. Там можеш с коне и с какво ли не да си правиш. Правя почивка. Кучето реши, че е време да се изака. Сега трябва да почиста. Въпросът е тук, че примерно не може... Вижте, ето едно, държа си едно. Аз ще го пусна за секунда, обаче трябва да почистим кучето. Защото ако не чистиме, ще стане абсолютно... Независимо, че сте в един парк. Независимо, че сте в един парк, трябва да се чисти, защото стават едни дълги широки. Ето сега. Както виждате, две трубички и продължаваме здраво напред. Това ми е сутринта за сега. Това е. Ще продължавам от Монтерей с повече интересни видео там. Чао! Good boy.